Добър вечер! Вие гледате Линия култура от Съюзо в Благоевград. Оригиналния писма и документи на Гоце Делчев до Никола Малишевски и Ефрем Чучков показва в изложба Историческият музей в Благоевград. Изложбата е посветена на делото на идеолога на ВМРО Гоце Делчев по повод 120 години от гибелта му. Как тези документи разказват за дейността на вътрешната организация и допълват историческата памет за рода на Гоце Делчев и образа му в народното творчество, ще разговарям в студиото с доцент доктор Димитър Тюлеков, историк, и Иван Стоянов, уредник в Регионален исторически музей в Благоевград. Добър вечер, господа! Добър вечер! Господин Стоянов, каква ценна информация за революционната дейност на Гоце Делчев може да се намери в тези писма, за да се допълни летописа на историята? О, за да се допълни летописа на историята, много трудно, защото писмата, които са писани до Никола Малишевски от Гоце Делчев, са предимно от организационен характер и съдържат основно информация за преминаващи чети, за подпомагане на дейци на организацията, за снабдяване на революционни дейци с храна, с оръжие, с дрехи. Общо взето това е част от организационната дейност на Гоце Делчев и част от работата на организацията като цяло, на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Така че писмата са сами по себе си са ценност и е хубаво вашите зрители да ги видят в тази изложба, която е в Историческия музей в Благоевград. Оживена ли е всъщност била тази кореспонденция на Гоце Делчев? Ами, да, от броя на писмата, които има до Никола Малишевски, в дистанцията на времето, ако погледнем за този повече от един век, са се запазили доста писма, 20 от които са в Регионалния исторически музей. Показани са също така, освен до Никола Малишевски, са показани писма и до Ефрем Чучков, до Лазар Киселинчев, също ключови фигури в вътрешната организация. Интересни са и с сведенията, които дават, защото част от тях са шифровани и как се е писало, могат нашите посетители да погледнат, за да видят самия начин на писане на шифъра, който са използвали организационните дейци. Така че смятам, че ще бъде интересно. Доцент Тюлеков, с какво можем да помним имената на Никола Малишевски, на Ефрем Чучков и на всички други дейци, които са свързани с делото на Гоце Делчев? С какво историята трябва да помни техните имена? Гоце Делчев не е сам в тази битка, която започва от 1894 година, защото Гоце Делчев, колкото и да се пише за него, винаги може да се преоткрива. Аз вече имам 3 статии, които са публикувани, но и така като си мислех във връзка с предаването, има много неща, които могат допълнително да се споделят, защото Гоце Делчев е представител на едно цяло поколение. И той има, бих казал, за това време едно европейско образование, една друга култура, и той се стреми да, така да се каже, да окултурчи до голяма степен от цяло поколение, родени след 1872 година. Той и с Аргир Манасиев е свързан, и с Ефрем Чучков, който е негов съратник. Те са заедно във военното училище. За Никола Малишевски пък да не говорим. Това е човек, който разчита на него, пунктовия началник на ВМРО Дупница. Но тук искам да допълна колегата. Писмата, които са в момента в Историческия музей в Благоевград, те са открити горе на тавана в къщата на Никола Малишевски от един дипломат Крум Христов. И аз като работех в Държавния архив, съвсем сигурно не е било случайно, не намерих едно благодарствено писмо от тогавашния първи секретар на окръжния комитет на БКП. Благодарствено писмо за това, че Крум Христов вече след като тези писма са публикувани, предава всичките документи, открити онова време след Втората световна война, ги предава в Историческия музей Благоевград. Ние екранизирахме две от тези писма. Нека да ги видим, след което ще продължим разговора.
Всичките ти писма, досега изпратени от теб и чрез теб, съм получил. Отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително, жалко е, но що можем да направим, когато си сме българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше в нашите прадеди, от които е наследство и в нас, нямаше да попаднат под грозния скиптър на турските султани. Наш, разбира се, дълг е да не се поддаваме на тая болест, но можем ли същото да направим и с другите лица? Пък имаме заето и нещо от гръцките болести, а именно колкото глави, толкова с капитани. Пустата му слава. Всеки иска да блесне, па не знае фалшът и на тоя блясък. Вай на тез над страданията, на които всички тез комедии, дето се разиграват. Из писмо на Гоце Делчев до Никола Малешевски от 6 януари 1899 година. Дали сме му наставления по поведението спрямо неприятелите, в смисъл такъв, че трябва да се завземе с прилагането на терора. Съветвайте се по този въпрос и ако не разполагате с терористи, пишете ми, за да ви пратим от тук. Ето нашия си път, по който отдавна трябваше да тръгнем, да покусим всяка ръка, която се вдига да хвърля кал върху знамето ни. Път толкова гладък за нас, а колко гибелен за всеки наш противник. По-добре късно, отколкото никога, казвам. Така нека бъде. И за това пък прегърнем ли го и трябва строго да вървим. Затова обърнете сериозно внимание при прилагането на всяка мярка от този път и строго избирайте предмета, върху който ще прилагате. Из писмо на Гоце Делчев до Петър Димитров от Кюстендил. Доцент Чолеков, много поетично звучат писмата на Гоце Делчев до неговите съратници. Вие как си обяснявате този факт? Гоце Делчев, аз не случайно започнах, че е образована фигура. Той е един дълбоко културен, възпитан деец на ВМРО и той е свой интелектуален потенциал. Той го залага, поставя го в основите на това ново революционно строителство, което започва след 1893 година. Не случайно, именно благодарение на Гоце Делчев, той привлича Яворов в македонското движение. И се получава началото на една много, много чиста, много близка бойна дружба, така да се каже, на съратници. И не случайно професор Михаил Неделчев прави такава асоциация. Васил Левски, Христо Ботев, Гоце Делчев и Яворов. Нали, и Яворов. И Яворов това нещо го е показал блестящо в неговата биография, която излиза една година след 903 година след живота. Гоце Делчев също е бил учител в Ново село, в Щип, в Банско. Как това му е помогнало да изгражда организацията покрай революционната дейност в тези погранични райони? Въпроси към двамата. Да. Ами, повечето организационни работници по това време са се ползвали с протекцията на българската екзархия и са работили като учители. Един учител е можел на онова време по-лесно и безпрепятствено да сее, така да се каже, семената на бунта върху сред по-младите българи. Освен това, те, разполагайки с тескерето на учител, са можели от място на място да отиват, да работят сред народа, да създават комитети, така както е правил самият Гоце Делчев. Но той не е бил сам. Те са били много почти, ако се заровим в историята на ВМРО като организация, повечето големи организационни дейци са били в някакво време от своята дейност и учители на българската екзархия в Македония и Одринско. Когато говорим за обучение и за възпитание, не можем да не споменем и рода Гоце Делчев. Неговите братия, които нашата история толкова често не споменава, също са загинали за свободата на Македония и на Одринска Тракия. Нека ние да ги споменем днес в нашето предаване. Да, Гоце Делчев има три братия. Мицо, Милан, Христо остава от тях жив. Но това, което ми се ще да кажа за образованието, да, защото Гоце Делчев е учител,
И във връзка с чесванията, които сега предстоят есента за Ньов и Трилски, така да се каже, съм навлязал в темата за образованието. И в образованието има три основни неща, които са пряко свързани с това, което Гоце Делчев прилага. Обучението, възпитанието и развитието. Ето това за Гоце Делчев, това е, така да се каже, светая светих. И затова той се интересува и пита, когато е починал, когато по-точно е убит брат му, Мицо Милан, как са се държали те? Той обучава, възпитава и иска да развива, нали, всичките тези страни в развитието на ВМРО. Защото това е много добре показано от Яворов, където се срещат комитите в пещерата Капе, нали, в Крушево. И там Яворов пише за изпечени главорези и извисени интелектуалци, които са на едно място. И Гоце Делчев иска да остана там в пещерата. Не защото има месо и вино и трябва да се изконсумира всичко, да се изяде, буйни огньове, песни и така нататък, а да може да се стиковат, да се притъпат тези противоречия, да напаснат и да се получи една единна сплав, която да стои в основата на революционното развитие по-нататък. Ние подготвяхме днес за предаването отказ от филма «Защо Брегълце», в който Яворов и комитета Георги Въжделров описват Гоце Делчев като човек и като революционер. Предлагам да го видим, след което ще продължим. Пейо Яворов. Аз още се заглеждам в големите кафяви очи, които озаряваха неговото мургаво лице. С поглед обикновенно кротък, но готов да заблести като нож при всяка тревога. И ловя там нещо извънредно меко и същевременно упорито. Нещо много нежно и пак заповедническо. Кой знае как мечтателно и винаги стремително и победно. Ловя онова, което беше самият Гоце. В своята мисъл и чувство. В своето историческо дело. В своя живот до сетен час. Уникална е тази снимка, направена 70 дни преди смъртта на Гоце Делчев в пещерата Капе на планината Славянка. Паметни са и словата на Гоце, престроените за фотографията чети. Който се чувства слаб за подобна борба, за личен подвиг, комуто е мил животът, нека се яви още сега, за да бъде препратен в България. На първия ред, четвъртия от ляво надясно, е Георги Баждаров от Горно Броди. Ето какво си спомня той. Никой не мръдна от редиците. Никой не прояви слабост. Боже, колко идеализъм, каква самопожертвователност имаше Гоце с хубавата си осанка, с мъжеството, което се виждаше в очите му и четеше по откритото му чело. Беше истински главнокомандващ на събраните малки, но могъщи дружинки. Могъщи поради мъжеството, което обладаваха. Могъщи с презрението към смъртта. Гоце беше нещо повече от главнокомандващ. На командващият войската всички са подчинени по закон, по задължение. На Гоце ние се подчинявахме доброволно. Гоце нито бе назначен от някоя власт да ни бъде началство, нито пък ние бяхме от някого задължени да му бъдем войници. Ние сами, по свое желание и по свой почин, бяхме станали войници на Македония. Ние сами доброволно признавахме Гоце за свой началник. Затова той бе повече от генерал, от командующ армия. Той бе общопризнатият и общообичен водач на революционери-патриоти. От спомените на Пейо Яворов и на Георги Въжделов, може ли да кажем, що за човек е бил Гоце Делчев? Как се е движил? Знаете ли, след това описание на Гоце Делчев, което чухме от Яворов и особено от Георги Баждаров, много трудно е да седнеш и да го опишеш с няколко думи. Просто този авторитет и харизмата, която има между революционните дейци, много
точно са хванати от Георги Баждаров. Описане както човекът Гоце, така и войводата, ръководителят на вътрешната организация Гоце Делчев. Фактът, че на него са му се доверявали безусловно, това какво говори за нас? Ами, значи две неща. От една страна е Гоце Делчев като идеолог, организатор и като политически ръководител, защото той е ръководител на една невидима, на една тайна българска държава, която е вътре в недрата на Османската империя. От другата страна той е човека. И има такива качества, които са феноменални за него. И може би ние сме в дълг, трябва да се напише едно есе, Гоце Делчев като лидер. И по отношение на педагогиката на сътрудничеството, и по отношение на обучението, на възпитанието, на изобщо на образованието, на тази нова култура, политическа култура, защото той е наистина политическия воин в българското национално пространство. Но Гоце Делчев има нещо друго, което го няма от тогава до днес. Нали, Гоце Делчев е изцяло слят с народа. И Георги Баждаров най-добре. И всичките, които са го познавали, казват най-точно това. Водач. Той е водач. Той не става за конспиратор. Имам съмнение за неговите воеводски качества. Нали, в смисъл да ръководи чета, въпреки че той е професионален офицер. Но той е като идеолог, като събеседник, като човек, който разкрива душата си и изцяло е слят, като носител на революционна самопожертвователност, той е изцяло слят със собствения си народ. И това го чувстват хората. И според мен от 1913 година има абсолютен разрив между управляващи от една страна и между народа от друга страна. 1903 година такова нещо няма. Гоце Делчев е изцяло слят със собствения си народ. И затова той е уважавания човек. Затова има и толкова много народни песни за Гоце Делчев. Повече от 220 народни песни. За нито един комита няма такова нещо. Народът наистина го е пресъздал, героят, образа на героят в своето творчество. Това е майка му, която виждаме и ние. Ако има възможност да кажа още нещо. Да. Значи, аз не познавам друг комита, който да събере цветя и да подари като акт на другарски жест към Пео Яуро. Това той го прави и Нико Кичета събира над село Кърчево на Погонова Чука, има една местност. И той подарява на Пео Яуро за това, че той вече има публикувани два броя от революционен лист, от вестника, който трябва да гърми и да трещи в цялата тогавашна Османска империя въстанието, което се готви. А пък да не говорим за грижата на Гоце към обикновените хора, към българите, които трябва да бъдат пазени в тази битка, която е от тук идва и неговата тактика за атентатите. Защото Гоце Делчев участва само в едно сражение. Това му е първото и последното сражение и тогава пада убит. Но неговата мисия, неговата логика е съвсем друга. И това е подчертано във всички спомени, които са запазени до днес. Господин Стоянов, родолюбие, чест и достоинство. Според вас това ли са трите думи, които можем да опишем? Гоце Делчев. Много трудно е да се опише Гоце Делчев с няколко думи, но може би най-добре. Може би трябва да добавим неговата човещина, неговата любов към род и отечество. Трудно е. Много е трудно с две-три думи да опишеш Гоце Делчев. Някакъв любопитен факт да ни разкажете за Гоце Делчев като човек. Ето аз искам да допълна колегата, защото има много интересен факт, когато той е учител в Щип, той също не е от най-добрите педагози и учители, но той учи на своите ученици първо на телесно възпитание. Учи ги как да придобият физическа сила, след това ги учи да бъдат достойни българи. Той едно от нещата, които им казва, той им казва така, който не може да си прескочи чина, т.е. слаб физически, няма да мине по-горен клас. Който предаде другаря си, ще го оставим другарите му да го съдят. Който не може да научи историята на своя род, няма да стане добър българин. Той още от малки опитва се поне
неговите ученици да станат едни добри българи и добри хора най-вече. А след това, работейки първо с най-малките, той започва да работи и с по-големите и става този велик политически лидер, за който ние вече доста време говорим. В предварителния разговор, да, доцент Юлеко, вие споменахте за някакъв интересен спомен за Гоце Делчев. Има много спомени, защото Гоце Делчев не е само, нали, идеолога и организатора. Той е живия човек и точно за това е толкова добре прият от самата аудитория. Аз в предварителния разговор казах нещо, но тук ми идва друга мисъл като идея. Гоце Делчев като сърцевед и като педагог, нали, той е носител на една педагогика на сътрудничеството и в неговите писма, които са публикувани вече и са известни, например до Марко Секулички, той му дава съвети какво трябва да прави Марко спрямо неговите деца. И отрича това бащино деспотство и колко е важно родителите поставят проблема за домашното възпитание. Той не говори само за пушки, за пистолети, за оръжие, за пари и така нататък. А иначе има много неща, които могат да се кажат. В смисъл има един любопитен момент, когато Гоце Делчев, който е пълен с въшки, нали, той е, въшките са неизменен спътник, е излекуван, така да се каже, от тази напаст тогава от Антон Кюсето, нали, един от най-известните терористи на ВМРО. Той му казва, сваля всичките дрехи, хвърляме ги в мрагоняка и по този начин се излекува, така да се каже, от въшките. И винаги, когато се срещнат двамата, Кюсето и Гоце, винаги буди смях тази сцена. Една непринудена, другарска атмосфера, която винаги се създава в общуването с Гоце през целия период, през целия му живот. Като че ли не е случайен фактът ти, че българският народ създава толкова много песни за Гоце Делчев? Той допълва образа на революционера, на човека, издига го в култ. Вие споменахте, че е около 220, но едва ли можем да кажем точно колко? Песента, която тук съпътства нашия разговор на Любка Рондова Църна чума, показва ето това. Гоце Делчев, народният водач, той е юнака. Той е единственият юнак, който в онова съзнание на народа е останал като фигура, която е дръзнала да се изправи срещу църната чума, срещу една вековна, османска, деспотско-тиранска система. И Гоце е този юнак, който е дръзнал да се противопостави. И това е само на 31 години. И народът цени тези свои водачи. И затова Гоце Делчев е несъизмерим. Той не може да се мери с това, което е нашето време. Защото той е готов да се жертва. Не за себе си, но за собствения си народ. Господин Стоянов, не само в песните и в преданията също го има Гоце Делчев. Някои го наричат ханатлъ шейтан. Какво означава това? Хвърковатия, да. Те не са предания. Това са действителни случаи, когато Гоце Делчев няколко пъти избягва от засадите, които преследващите го османски войници му поставят. И въпреки, че е заграден в една къща в Щип, той успява да избяга. Остава един негов четник, който се отбранява едно денонощ и убива 20 турски войници. След това и той успява да избяга. И оттам тръгва легендата за хвърковатия Гоце, който е излетял, защото местният турски военачалник се оправдава пред вишестоящите, че той е прехвъркнал, къщата е била заградена, но въпреки това той успял по някакъв начин да избяга. И тръгва легендата за летящия Гоце. Но искам да просто да допълня предишния ни разговор за песните. Народа е дал най-великата оценка за този свой син, защото на народа не може да му заповядваш да прави песни по поръчка. Дори и да се случи нещо такова, тия песни след това избледняват. Песните за Гоце остават и се множат. Ако са били 200 след 20, 30, 50 години, може би ще станат 300. И това е, може би, най-голямата оценка за делото на Гоце. И тъй като сме на финала на нашия разговор, само с по едно изречение,
Дали днес обаче ние осмислиме достатъчно приноса за неговата апостолическа велика мисия и дел? За голямо съжаление, не. Ние сме в дълг спрямо Гоце Делчев, защото той е част от българската душевност. А в две съседни държави имаме проблем. Не може нормално българи да отидат и да поднесат венци, цветя, поклонение, а говорим за една европейска интеграция и за нещо, което да обединява и да сближава. А Гоце Делчев е именно такава фигура интегра и той е част от нашия български национален пантеон, а в някаква степен и от европейския, защото той се бори срещу една османска империя. Господин Стоянов? Аз мисля, че е малко тъжно да си спомняме за тези велики герои, които с кръвта си пишеха нашата история, когато има такива годишнини кръгли. Най-вече по този повод си спомняме за тези хора. Ние трябва да ги помним, да ги знаем. Защото те създаваха тази България, в която днес ние живеем, с кръвта си. Благодаря ви много за това участие в предаването Линия култура. На финал ще завършим с рубриката Родолюбие, като ви представим стихотворението Пролет от Асен Разцветников, рецитира Георги Ангелов от Благоевград. Пеят птички пъструкрири, тръпне свежият листак. С чедър от синя свила, руса пролет шета пак. Спира над горите гъсти, спира сред полята тя и разтваря с тънки пръсти най-сънливите цветя. Вдига гугличка и трепка, в удара до всеки цвят и по пъстрите му клепки топли капчици блестят. Така се разделяме. Утре вечер Линия култура ще се излъчи от студиото на телевизионния център в Русе. Пожелавам ви приятна вечер!